Здравейте, пичове! Днеска ще цъкаме Detroit Become Human и ще видим тези роботи, защото аз играх малко на играта. Няма да ви спойвам, ама много е хубава. Бомбонец. Трябва да видим сега. Do you remember that survey I mentioned? Perhaps you'd like to take it now? Yes. What technology do you most anticipate? Питам дали искаш нова игра. Нека да е... Абе, не ми трябва тези. Така. New Story. It's good to have you back. Yes. Сигурен съм. Така. Уху, андроид. Тя се наслаждава на новия си живот с двете си деца и безпиленичния си съпруг. Щастлива е, че най-после живее истински, като пълноценен човек. Без страх и Така. Чин. живот, какъвто всяка жена заслужава. Името на андроида ми се нарича се... Как беше? Забравяхме името просто. Малки имена ли бяха тук? Добре, самоличностите. Разбрах. Така. Я да видим рибката. Сейф. Я спаси. Това са някакви глупости, дето нямат никакъв смисъл да го правите, ама... Сега ще ме контролират като животно ли бе? You can't do that. Why aren't you sending a real person? Окей, айде да вървим. Вижте, мога да включвам всякакви работи. Тука... трябва да ходим да говорим с командира. Я да видим. Капитан Алей. Окей. Да говорим с командира. Що послушаш, бе? Captain Allen, my name is Connor. I'm the android sent by Cyberlife. It's firing at everything that moves. It already shot down 2 of my men. We could easily get it, but they're on the edge of the balcony. If it falls, she falls. Have you tried its deactivation gun? It's the first thing we tried. Do you know its name? Listen, Listen. saving that kid is all that matters. So either you deal with this fucking android now, or I'll take care of it. Аз ли бе? Искаш ли бой? Глупак. Ай. Ние си почваме собствено разследване. Така, я да видим. Какво? Взел е куршума, взел е пистолета. Така. Така може да създадем как го слага и го подрежда. И така, дами. Поставя го. После взима го. Взима. И го взима. Разбрах. Или още да вършим тук работа. My name is Connor. Where are you? What's your name? Я да видим кой имам и тук. Жук. Значи името му е Даниел. Окей.
Какво слушате, момиченци? Евгения посетила, че мъжът и Антон посещава масажно студио, което предлага много повече от класически масажи. Когато Антон се прибива с конференция в комисията, съпругът му го посрещна хладно и неожиданно. Я да видим това трупа. Ме загади между другото, ама... Така. Така. Какво се случва, бе? Никой не го разбирам. Какви са тя? Черния му дроб. Дроба му, т.е. не черния. Ти какво държиш? Таблет. Не видим. Какво има? Ага. Изпуснал си таблета. Я да отидем да видим кой има на този таблет. Holy shit! Пичуе! Той не го чува ти, ама направо ми гърмат ушите тука. Майко мила. Как ти е името? Сержант. Отпечатъци. От пистолет. Костния му мозък. Ей, да видим какво се е случило. Тука. Има заложник. Стреляно е по него. И оръжието му залитна нататък. Weapon locked. Бягай от тук, бе. Weapon locked. Няма да се взема оръжие. Я да го видим. Да го разгледам. Put back. Махай се. Какво ще да чуем? It's been just over an hour since a little girl was taken hostage on the top floor of a building here in downtown Detroit. Details are still emerging on what exactly happened, but the hostage taker could be the family's android. He may have taken the lives of at least one family member and a police officer. If confirmed, this would be... Толкова време ми отне да го направя, той има и комила. Дай да го изключим Twitch. Манджата за кипе. Андроидска кръв. Бле. Ще повръщам. Коста.
look it. First I can do it. No, come. Я да видим сега. Сенсей 5. Сенсей 5. Оу! Stay back. Don't come any closer or I'll Good jump. job. Go, go, go! Тук да не сме в Counter-Strike, бе. Hi, Daniel. Hey, My name is Daniel. Connor. My name is Connor. I know a lot of things about you. I've come to get you out of this. Много лошо. Имаме. I know you're angry, Daniel. But you need to trust me and let me help you. I don't want your help. Nobody can help me. All I want is for all this to stop. I just want all this to stop. Да, мога да ти помогна. They were going to replace you, and you became upset. That's what happened, right? I thought I was part of the family. I thought I mattered. But I was just their toy. Something you throw away when you're done with it. I know you and Emma were very close. You think she betrayed you, but she's done nothing wrong. She lied to me! I thought she loved me. But I was wrong. She's just like all the other humans. Daniel, no! Look what you did! You were designed to serve humans, not kill them. What was I designed to be? Their slave? Their toy? I just wanted them to care about me. I just wanted to matter. I just wanted to be someone. I can't stand that noise anymore. Tell that helicopter to get out of here. Окей, приемам. Махайте, сега вразумател. There. I did what you wanted. You have to trust me, Daniel. Let the hostage go, Вярвай and I ми. promise you, everything will be fine. Почти. I want everyone to leave. And I want a car. When I'm outside the city, I'll let her go. Добре, вече приключваме тук, хора. Съжалявам, че съм много къси видеята. Айде, чао, хора. Чао, чао.